Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите мост и той да издържи определено тегло. За целта ни е необходимо лист, два речника и някакъв предмет, който ще го поставим след това върху лист. Нека първо да поставим листа в такова положение и след това да видим какво ще стане, когато поставим предмет. Както виждате, той падна и може да се пречупи. Сега нека да навиеме листа на хармоника и да видим какво ще се получи. Дали ще стане по-здравен. Както виждате, моста стана здрав. Знаете ли каква е причината? Макар че използвахме един и същ лист, когато го нагънем, на тежеста в моста се противопоставят няколко наклонени хартиени елемента. И те успешно издържат вертикалното натоварване на част на предмета. Обяснихте ли си защо кашоните за стоки се правят от балпепер? Довиждане, до следващия път!